32-годишният Цветлин Лозев работил на трудов договор в склад за перилни и почистващи препарати от 13 януари към фирма Етанет Недялко Господинов като общ работник. Около 14 часа вчера той е помолил свой колега да го качи до третия етаж със самоделна платформа и когато стигне горе да спре асансьора. Работникът обаче не чул сигнала и това довело до инцидента. Въпреки че има краен изключвател, това устройство, този изключвател не се е задействал и устройството е отишло до горния край, до телфера, просто една самоделка. Асансьор, който се движи с телфер, това е устройството, стига до горния край, продължава да върти двигателя, къса се въжето, куката, цялата платформа с работника пада от около 12 метра височина. Платформата е самоделно направена. Тя не отговаря на условията за безопасност на труда. Пред разследващите инспектори собственикът на склада Недялко Господинов казал, че купил помещението заедно с нея. Той забранил на работниците да се качват на телфера, но те го използвали за да спестят качването по стълбите. Това е само товарна платформа за качване на товари на стоката, която се продава в склада. Навсякъде има разлепени надписи с подпис на управителя на фирмата, че е забранено возенето на хора, но тъй като няма друг асансьор, качването трябва да стане по стълби. Понякога работниците си спестявали качването. От инспекция по труда се издали акт на Господинов за незаконния асансьор. Ще му бъде наложена и глоба от 1500 до 15 000 лева. За инцидента ще бъде сезирана и дирекция за технически надзор, която ще направи своята проверка. 32-годишният Цветлин Лозев е настанен в ОАИЛ на Хасковската болница. Той е с чупен гръбначен прешлен, контузия на бял дроб и други наранявания.